Това е седмичен мониторинг на събираните от крайните клиенти на ViaPost листовки. Ще ви покажем от няколко квартала. Какви листовки бяха събрани, брошури от различни райони на София и какво смятаме за тяхното разпространение. Те няма да са по хронологичен ред. Ето виждаме листовка на Фантастико, разпространена в квартал Гео Милев. На 26 април в квартал Гео Милев е получена на повечето адреси брошура на пицария Бижу, пица бар. Това е меню на доста дебела лъскава хартия, четворно сгъваема брошура, дебела хубава листовка, получена в квартал Гео Милев. Също така в Гео Милев е разпространен нека да наречем листовка, малко по-твърде, на черно-бяла хартия на Атлетик Фитнес Център реклама за степ аеробика и така нататък. Листовката е била намерена масово закачена по звънците на блокове около адреса на фитнес центъра на Коперник. Падаме на интересна листовка на Мис Каприз, намерена на едно единствено място на адрес на булевард Чипченски проход. Разпиляни листовки под звънците, явно са били прикачени и са паднали. Мис Каприз не е традиционен разпространител на листовки и брошури по пощенските кутии. Възможно е да имат нова практика при доставка на пица на даден клиент в входа да оставят листовки, макар че в случая те не бяха в входа. Има клипче точно как са намерени. На същия адрес, пак на земята, оставена на брошура на Мегалан. Листовчица с гъната на Мегалан. Входът, в който са били оставени, е бил заключен, между впрочем, и вероятно инструкцията на куриерите е да оставят там листовки, макар че тази специално не, но на адреса имаше листовки изтъпкани от човешки крак, което убива до някъде ефекта. Няма да го вземе никой, няма да си го занесе вкъщи, нещо, което е отцапано с скал. Пак в Гео Милев, но в някои от вътрешните улички, жилищна кооперация, брошура на Бек, т.е. листовка на Бек Райзен. Традиционно един от големите разпространители на брошури в София и в България. Карфур. Ето, миналата седмица имахме доста впечатление от кампанията на Карфур. Те наистина са търговска верига, която разпраща брошурите си всяка седмица. Това нещо е получено на 29 април, а брошурата е валидна от 30, доста по-тънка от първоначалната въвеждаща. Виждате отново агресивни оферти. 4 кебабчета за 90 стотинки. Няма да я разлистваме. Така. Между другото, говорейки за разпространението на Карфур, понеже в момента попадаме все на адреси в квартал Гео Милев, в Гео Милев Карфур беше намерена в не повече от една трета от входовете, което означава, че разпространителя, който извършва разпространението, върши това избирателно. Имайте предвид, че в този район около половината от входовете са заключени с домофонна система, а пощенските кутии са вътре. Голям клиент на разпространение листовки като Карфур, които целят много силен ефект и агресивна кампания, не би трябвало да си позволяват да пропускат заключените врати.
При 50% заключени врати означава, че 50% от домакинствата в района не получават листовки. Той другия вариант е лош да се закачат на вратите, но има начини как да се влиза. Естествено, това оскъпява доставката, но ако искат проникване сред аудиторията, Carrefour следва да понесат и тази цена. Това важи и за всички останали разпространители. Отново, степ аеробиката, това е пак от Гео Милев, между впрочем. Единствено дизайнерска забележка може да направим. Тази е ефтина листовка, черно-бяла, макар че хартията е гланцирана, над 120-30 грамова, твърда, корична е, като за корица на списание, но след като са избрали толкова скъпа хартия, спестяването от цветове някакси не се връзва, цял гръб е лишен от информация, но нашата задача не е да оценяваме дизайна, а начина на разпространение. Отново в Гео Милев, на един единствен адрес в блок 54, закачена на вратата, е намерена листовка на Easy Credit. Това е само на 30 април. Странно, има и такива случаи. Това е листовчица на заведение за бързо хранене, намиращо се в Sky City Mall, и листовчицата е намерена закачена на чистачките на автомобил на улица Коста Лулчев пред мола.